Добре дошли в Природен парк Персина. Природен парк Персина е уникален за България, единствен по българското поречие на Дунав. Тук се намира най-големият български и четвърти по големина в Европа Дунавски остров Персин, дал името на природния парк. Природен парк Персина е едно от 50-те орнитологично важни места в България, част от Европейската екологична мрежа Натура 2000. Естественото състояние на островите в състава на парка, уникалното му разположение, динамиката на река Дунав правят Природен парк Персина един от най-атрактивните природни обекти за посещение през пролетно-летния сезон. Наред с природните си дадености, територията на Природен парк Персина е свидетел на богато историческо минало. Затова засвидетелстват множеството паметници, както и трудовете на местни краеведи. Елате и открийте Природен парк Персина. Импакт тур. Просто приключение.